Здравейте, потребители на YouTube и на VBOX, това е един сервер, който сега ще прави реклама и така. Малко ме лаги, защото не съм си направил настройките, ама това няма проблем. Значи, марковете са доста, вие ще ги разгледате. Тук би трябвало да е спауна, но за всеки случай ще проверим. Да, ето. Това е спауна. Серверът е нов, още се развива. И тук са къщите, няма все още много модове. Пуска ви с ето тези неща. Доста зомбите има. Трябва да се скрием някъде. Така. Тук... Уау! Бягай! Да. Това беше ган. И... Да. Както казах, че това е сервера, IP в описанието. Благодаря, че гледахте и довиждане.